Това е хубаво, май. Какво става? Облякахте ли са? Я? Я го видя, чай не те снимам. Я го обича. Знаеш, че ти ще стане, не? Те? Чай го видя. Спорт движа. Я ви, не е огромно е коце, чакай. Не, то трябва да виси малко тук. Я облича маратонките. Коце, точно ти тук. Не, коце, слушай се. Ти не разбираш. Облюй си маратонките, за да видиш. Той е леко по-широк анцук, той не е прилепнал. Обуй си маратонката. Тей. Не е огромно. Сега ще видиш, те ще кажа. Твоите фенове. Я да е горница. Не е огромно. Коте, виж се, аз те виждам. Виж точно по кръста ти. На мен това не ми харесва и тук, че... Не, то точно така се рапа. Много е хубаво. Казвам, тя се разбира повече, че виж. Ти от сега така се строи, изнес се разходи. Обличи си горницата на врака, да видим целия зелен и другия. Не е огромно, точно е. Как е? А? По-малкият номер. Сега ще вземем по-малкият. Кажи му, че му е точно, виж, това е леко набръчкано. Не, той такъв е модел. Такъв е модел, те са леко точно. Не, много е хубаво. Чакай. Джордан ще брат. Добре, аз ти казвам, че долу е такова леко набръчкано стои. Разбираш, като седнеш, ела седни тук сега да видиш. Дай видя за хиксинска, бе, Да. Няма за хикс. Виж са, добре, виж бе. Много е добре. Има киф. Казвам ти, много е добре. Гево, зелено. Точно ти е. Кой ще каже ти е? Добре. Обличай ги в цвета на парите. Добре. Кото е добре, казвам. Не го искам. Не Добре, дай другото. Чай да вземем други, чакай. Стойте тук. Не го кеф. Аз ти казвам, че е добре. Кой някой да обслужи? Колежка Коста, а пак някой да не обслужи. Отново. А? Чай малко. И бах ти улите хора в спорт движена, уволнете ги, бе. Уволнете ги, бе. Уволнете ги, бе. Те са направо ужаси. Уволняйте ги, бе. Уволняйте ги, бе. Уволняйте ги тия изроди, бе. Уволняйте ги тия, не знаете ли да ти взят парите, бе. Ще дойде ли някоя колежка там лапите да им избера другия начин? Да. Защото спорт движена антиреклама. Пак я няма. Един час трябва ходя да ви се моля да ви дам парите. Дай, пускай това, дай. Нямаш интернет. Нямаш интернет пак нямаш интернет. Имам. Ето, айде рестартирай скапания телефон, защото ми писна от теб, разбираш. Колежката няма да дойде. Добре, ама съм слаб да избираме дрехи, брат, сега не мога да занимавам с вас. После ще видим, да. Ще чакай още. Я изберете си нещо друго, кой кефи вас е. Някаква фанелка. Да, е фанелки. Футбол е. Ще я видим, на ПСЖ има ли? Това на кой код са? Да. Не си ли фен на ПСЖ? Кой ти любим отбора? Дай ви, фена. Аз съм добре, има ли Барса Реал? Виж ги. Ма що? Кой ти пееше на ПСЖ? Това е много яко, между другото. Виж го. Добре, няма ли го проша? А? Ти? Теб кеф ли да ПСЖ? Да. Проя, айде. Добре, избирайте и си проете. Да, само гледай номерата. Шортите, че е малко. Тук има на... Шорти на ПСЖ, не? Долницата, чети с долницата. Шорти на ПСЖ, че е малко шорти. А не скепи. Лятото идва. Това са на ПСЖ шорти, добре. Чувствай се с това екип. Само, че виж, погледни номера дали са твоите. Сега ги видим, чекай. Чекай малко само. Ще да го видим. М-ка ли? Ти си М, това М ли? Чекай малко само. Това така ще ми стане. Чекай. Това е XL. Чекай. М. Това е. Това е. Той е ПСЖ, ти кой ще си? Не знам. Това е горница. Да. Имаш преди тениска ли? То тениска. Да, чакай. Това е тениска. Също. XL. Това е XL. Добре, бе, една продавачка няма ли да дойде? Ма би му майката, бе. Пък какви са тия, бе?
И май ще го няма. Няма една продавачка. Ще дойдат. Ние ще ги намерим. Това трябва да се кара от склада. Вече тук падат. Това е... Слушай, това е Ел. Ел. Обаче не. Какво се избере с твой? Стой тук, изберете си, кой ще взимате и към пробите, аз стоям до продавачка. Къде ти е телефона, а? Извинявайте, вие бачкате ли тук? Не сме свинте. Къде са продавачките тия убити кучета? Там са на каста. Това са издръжи, разбираш? Избрахме други работи, няма 20 минути продавач, къде да изкара нещо от скоро. Къде е, брат? Стана 20 минути, не ще те вземете пари. Това е всеки път при вас. Направо не знам често така. 20 минути няма никой, седе и крещя там, не ще да идва да дава. Те лапитата направим пораснаха преди. А? Къде са там? Къде? Че не ги виждам аз. Спорт Vision. Направо леш. Леш. Пълен леш. Брате, бачкаш ли тук? Ще дойдеш да дадеш на лапита по една тениска и да тръгнем. Айде, защото стана 20 минути, никой не идва. Не знам за колко правите. Нарочно ли е това? А? Няма хора. Аз съм тук от 20 минути. Че и крещя. Дай на лапитата М. Чайте, къде отиеха лапитата? Те отиеха вече в пробните. От това М-ка има ли на ПСЖ? Тениската. С къса ръка, да. Тук имаше една тениска. Той има и горница, добре са много. Няма ли? Не тая. Момчета взеха някакви тениски. Къде са лапи? Добре. Стой тук и също такова. Това беше промоцията? 2 от 3? 3 от 2? Две плащаш, третото безплатно. Добре. А? Дай Емка, да. Дай на мен една горница на ПСЖ, няма ли? Аз съм фен. А? Тениски. Дай тениска на ПСЖ L и шорти L. Ай дай, ще играя комар на ПСЖ гол на полувремето с тениските. Я? Коце? Кой номер е това? Ти си фанал XL. Ел ли? М. Добре. Дай тениската да я сменим. А? Има, той ще изкара от склада. Добре ли е това? Я? Как е? Твоите е добре, бе. Те са добре, да. Тама ще порастиш малко и пак ще става. Добре ли са? Добре, тия ги вземе. Тей, чакай. Коте, стой тук. Чай, аз ще взема един към тяхния екип с фирмата. Дай тук сега да намеря. Дай, защото той не знае къде отива това. Бах, че хората аз направо. Брадъре, тая голяма ще ни трябва М. М-ка ще има ли от тая? Къде отива няма някакъв? Брат, на склада ли си? Маняк? М за лапито, но тази му е голяма. Добре. Да. Аз искам същия екип като техния, само че L за мен. Мъжки. Да. Ще погледнем. Има ли? Няма виж. Ел, Няма. Сел само. Гъмо, майката начин. Може да я поръчаш да дойде? Поръчай, ще я платя лапито, ще я вземе сам. И онлайн няма. Било, майк. Сега едното лапо ще остане без екип. Какво правим? То ще порасне. Ще порасне. Да. Имаме Кога ще порасне това на 10? Добре, за мен има ли такъв екип? Колегата изчезна на дълбока резерва, повече няма да се върне, нали? А? Кога ще е това? Като им пораснат бради на лапите. Не знам, сега са на 10, към 14 ще ми излеем останка. Той ще се върне, не? Хубаво. За мен ще има ли екип? Не. не знам какви е. Чорапи?
Това е моя. За мен. Да. Добре, идеален си. За лапито, намери молят се за лапито една емка, човек. Едното лапи ще остане без екип. Айде, браво, браво. Ти добре, ти си добре, ти ми хареса. Ти си екшън на такова. Ате. Той ще намери. Той ще намери. Той ще намери. Това е номер едно. Номеро уно, сикарио номеро уно. Една емка за лапито горницата. Шорти има, той шорти му станаха, но просто емка горе и ако трябва емка долу, той е фанал. Ево. Отивам те чакам на пробната, брат. Да, лапитата къде са? Тя да не отиде да ги снима в пробната. Тя къде е? Тя е седнала. Сега ще я дигнем, бе. Какво става? Къде си, ма? Не бачка ли? Пише тук, че това е фейк. Какво правиш? Пише, Гледаш че това е лайфа? фейк. Няма ли да пуснеш лайфа? Ами аз не да го ръководя това. Добре, нещо. Ни го измим телефона. С един момент, изчакай, купувам дрехи сега. Не ме занимава в момента. Какво става? Ето е. Гащите са добре. Гащите са добре, сега ти търсят темка и тримата ще облечем на мен и на Мерика. Чекай. Идей сега тук, бе, момиче, лапите се преобличат. Осъзнай са малко и работи извърши. Те се преобличат, но ти няма да вземаш дивана в момента точно. Така, чай се преоблика и аз. Ние сме екип тримата и ще играем FIFA. ПСЖ. Те? Малка ли? Не, добре. Не, така е добре. Добре, добре, ще изложи. Малка ли? Ей, готов се ли, бе? Няма емка, обаче елка му се. Я? Тя е по-малка. А? Защо имаш ли? Какво се кое? Млад шампион, Килиан Мбапе, Матиса. А? Не бе, ти е голяма. Сега ще порасна, сега се нацепиш, ще отида добре. Сега ще се носиш елатка с темата. Омазнел ми е корист. Ела. Така, излиза Килиан Мбапе с лапитата и почват голови на половина. Разбираш? Да. Защото се имаш шорти, имаш става добре купуваме. Тримата сме в екип и отиваме да играем FIFA. Аз съм Килиан. Да, се снимаме. Снимайте се, вие сте в лайфа, виж там на 2-3 Да, снимайте. Чай, с лъца е стигнал кофти и светлината на Килиан. Да, снимайте първо. Или на огледалото се снима. Да, с по-ще снимаме пак там малко. Добре, купуваме, тръгваме. Да? Защо това? Какво ще кажеш? Да. С предна камера няма да бъдеш оператор за това да. А? Можеш ли? Да. Купуваме. Знаеш кой? Да. Рамко е по-голям. По-голям? малко Не, точно на рамото. Не, ти не разбираш. Не, по-бяло. Искаш да кажеш, че имаш ли бели? Ма някакво си знаеш какво говориш. Това е просто екшен ще им беше. Много са добре. Нямам търпение да застана на един мач на Реал Мадрид и да залагам за Реал. Макар че това е на ПСЖ екип, нали ме разбираш. Купуваме, какво се отделихте ли си дрехите, които са? Добре, да. Не си ги объркате само. Няма. Готов ли си?
Да, докладвайте го толкова. Добре, после ти прибрали с твоите? Фейк е. Айде. Ти са моите, ти са вашите, така. Айде, трудно. Фейк е, бе, фейк. Айде, стига, ма. Стига вече. Отиваме на касата. Кога ще ходиш на фризьор? Бурхан, ще да пострижиш се? Що? Аз сутринта се постригва. Нали кажеш, че в 12 имаш час? 12? Да. А, искаш да кажеш, че го изтърва? А, не, това е по-късно. Да, чакай. На касата сме. Това, чорапите. Дай така. Да не си ги объркате. Един размер ли са? Не. Добре. Едните са... Те са на котото, те са твоите. Добре, твоите по-големи ли да? Да. Си малко по-едър, да. Така, това на лапито едното в отделна турбичка, другото в друга турбичка и те без турбичка ще ги сложа в моята. Добре. Така, това. Една сметка. Да. Колко бе отстъпката тук вече? Няма. Стъпка, клиентска каса имаш? Не. Не ни трябва, ние ще плюем спорт, виждам цяла седмица и без това. Да. Отстъпката пада, да. И магазина и той пада. На практика, който влезе повече в този магазин, все едно, че не е чист българин. Все едно е от Инкет фамилия. Това е. Искам да видя, можем ли да спрем бизнеса им. Просто да проверя. Ако иска да отидат при разташки и да ме съдят. Не е проблем, ще поемем тези дела. Брате, нали ще ги отделиш в отделни турбички и това, но? Нямаш интернет. Ти има ли някога, когато си имал интернет? Сега отиваме в МТЛ и закриваме сметката на Вилапом. Така. Би ли ги отделил в отделни турбички тяхните? Да. Добре. Чувствай се, моето момче. Как се казваш, че забравих преди път? Александър... Алекс. Чувствай се. Колко ни сте съзнай много добре, какъв човек си. Тогава да пишете, нямах интернет никъде. Много са тъшак, бе. Аз и кой? Почва плюе ми на това коме на седмица. Какво искам? Карта, always. $259 и 29. 260 евро, какво му плащаш? Хубаво и ефтино. Дай маркира. Какво става, моето вече? Може да поставиш. Къде там? Иди. Да, и тримата сме ПСЖ. ПСЖ. Той баща ти много добре знае ПСЖ точно как напълниха моята мишна турбичка. Не веднъж. Кошличе къде ги намери, бе? Никъде не съм ги намерил. В мола. Но те не са случайни дечица. Те са на вери, децата. Тук някакви прашки. Ти прашки, слушай моето вече. Още един път си изкажи глупостите на моето видео и ще се разделят пътите, да знаеш. Още един път. Не, сега още един път задай такъв въпрос пред лапитата и ще изтракам. Да. Те те спасяват в момента, ще ти запаля врата, като ти някъде другаде. Сега стоите бележка на всеки турбичката по отделно. Добре. Да е най-късната бележка. Ето, брат, колко време ти трябва да ги установиш турбичките и да съм махнал тук, от тази жега? Само ти махам аларм. Окей, давай. Да, но вече се извършва към 15 минути. Добре, давай. Слагай чорапи, да. Трябваше да ги маркираш сега, после. Добре. Андрея, не ми прекъсва лайфа, ако обичаш. Андрея, OnlyFans, осъзнай се, Тайланд. Успокой се. Давай да те добавя, сега говориш глупости на лапитата. Къде ти е тиктока? Няма интернет. Той няма интернет цял ден. Никой няма интернет, само аз. Само кои да отделим. Аз ти го обясних 2-3 пъти, сещаш се? Едно, така едно. Мокни, брат, кой номер беше? Той е елката. Не е мъжката, на лапито елката. Брат, моля се. Значи трябваше да ги отделя, да не ги изгубиш, тъй. Това прилича ли ти на лапишка тениска? Айде, чакай си. Това е моята. Няма какво да чакам, аз чаках достатъчно. На лапито елката в отделна турбичка. Добре. Това са моите шорти, виждам ги от тук. Да.
Але, брате, лесно е да се види. Ето. Лапито, елката. Айде, да. Така. Другото. Сега на другото лапи, чакай, това са мои чорапи, това са на лапито и килчето трябва да е емката. М. Кой хиксел? Бе хиксел. Коце, ти хиксел ли обича? Чакай, това е голямо. Емо. Право, той човек. Той е хиксел. Ето. Това сте избрали? Ти не веди ли тези неща? Ти ми ги даде. Ебе, това е голямо. Ти ми ги даде от пробвата. Ебе, това е твоето. Не е моето. Да, това са мои човек. Те са детски. Те са детски, не, това са мои човек. Те са детски. Те са детски. Сега са твоите. Я виж това кой номера. Това е М. Значи те са твоите, те са неговите. Обърка всичко, брат, нали? Той е мъжките, ето. А, да. Те са мъжките. Тя вече има. Стоя, не знаеш ли какво? Да се вижда. Май си мислиш, че си на лайф, ама не си, защото никой няма Не, интернет. на лайф съм имам 1000 човека и се смеят. Буква. Ебе, това са твоите. Това за тебе. Добре, момчета. Дай плати ми човек, плащам ги. Виж се оправите си. Тръгвайте от 4 майка си и ще си майка. Айде, момчета, се видим, чао. Лапитата тръгнаха. 5 евро. Да. Готово. Дай човек. Махай алармата. Ще махнеш алармата? Той няма. Ай, чак. Да, е. Айде се махаме, да. Имам ли интернет? Вие виждате ли, защото те двамата нямат. Може, набързо, веднага, тримата наведнъж ще се махам, защото не бързо. Да. Служи едната в другата турба и я дръж, ще му писна. Да, те ще възстанови. Дай телефона на някой и се снимайте наведнъж. Ако виж искат снимки, всички застанете и дай на нея. Да. Айде. Дай. Колко пара? Чакайте. Айде. Ай, амче. Дай газ, да. Стига с тия клипове, шпиони. Ма какво такива, стига снима, питай първо. Добре, ще му се обадя. Да спре да ме преследва, ще му се обадя. Да спре да ме преследва, пича. Това психар. Къде е Viva.com? MTEL. MTEL, брат. Отивам в MTEL директно. Да. А1. Дай върви по-бърза стъпка, ще направим писна на Какво ще кажеш? Вземем да се надъхаме малко, а? Джогинг. На къде ще вървим? Тук няма да се сор. Къде? Брат, и ти си лашнат нещо, бе. Дай по-бързо, бе, брат. Не се смей като пачавра и се съобразяй да блъскай хората. Върви малко по-такова. 100%, ти не си сигурен къде отиваме, така ли? Сега знаеш какво? Брат, ти си говори с нея, ви сте едно и също нещо. Не, снимам себе си, виж. Така, МТЛ къде е? От друга страна на същия етаж. Да бягам ли по коридора наляво? Да. Чао. Да. Ела тук в движение. Идвай и се снимай в движение. Няма да ми нарушаваш вървението. Давай. Готов си. Чао. Айде. Ще ги науча. Пинко, чакам те с розовата глава, ела се сбиеш, да знаеш, чакам те. За теб се прибрах, али брате. Тирион Ланистър, че уби баща ни с арбалета, докато беше килефа за една проститутка Кавал. Аз съм Джейми Ланистър, батко, по-висок. Върви ни самия тема. Viva.com ли? Чакай.
Добър ден, Виваком. Защо нямам интернет никъде аз? Защо плащам? Какво? Така, не в мола. Отивам в гората, отивам напред-назад, нямам интернет. Дай да закрием тази карта, че И писна. в Турция аз нямам. Мъква ама. Искам да я закрия този договор. Не съм доволен, ама изобщо. Къде ме е личната карта? Този телефон за колко купих от вас? 1000 евро ви даваха, вие не ми давахте грешния телефон. Аз исках Ултра, той ми е дал S26 Plus. Моля да го сменим в кутията за на един ден. В Бургас. Моля. Замяна, ще заменям. Така, чао. Отивам в МТЛ, чао. Дърпай, ма, фаща и Луи Ви. Добре, какво правим? Добре, колко си високо? Що се изпъща? 1,90. Един момент, аз на колкото приличам, спъни гърбената, постоянка. 1,80. Като правя мъртва тяга, ставам 1,81. Колко е висок според теб, Йовко Тихов? 1,50 да миджет. Билбо Бегенс, хоббит в къщичката му. Ако примерно сега го види Мейл там да върви с розовата коса, какво ще му се случи? А? Преследване, все едно съм Лиам Нисън, се отвлякал дъщеря ми в Милано педал. Направо ти казвам, не можеш да избягаш от мола. Идваш ли на ринг-бол с един борец 150 кг? Охраната Ковика, брат, беше с един 150 кг дърпай, ще нападнат с оръжие са. Хе-хе. Искам те... Не, знаеш какво? Сега още един път почва да говориш към мен и дърпай на някъде при Инкет. Фамилия. Чуваш ли? Добре, престани да се заяждаш, Млъквай и седи там и такова. Колеги, искам нов телефон с нова карта, Viva.com в газа. Искам да закрия този телевизор. Издимете номера ми от Viva.com и изкупете договора. Не искам повече да ги виждам в живота ми. Моля? Идвам. Здравей, Алберт Айнщайн, как си, бране? Окей. Нов договор, Full Max интернет, най-скъпото премиум. Искам бисквитка, която да пръска интернет, докато съм в движение в гората. Аз съм Джейсън Бонд. 861224, handle my business.